Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Хитове в мрежата. Петък, край на седмицата. Седмица, която донесе реални и измислени тревоги. Реалните са тези, които чувствате и вие. Измислените са тези, които понякога ви внушават медиите. И за двете неща ще говорим. И за измислените, и за реалните тревоги на обществото ни. Добър ден и добре дошъл в студиото на Петър Волгин. Добър ден, благодаря за поканата. Много неща бих искал да питам. Нека започнем от това. Петър Волгин, едно име, удумвано, според мен е без основание. Име, което е обявено за враг от някои хора. Упражняват се върху журналистиката, без да са направили в живота си журналистика на Петър Волгин. Вчера, например, слушам Дарик Радио, Георги Донков и Георги Лозанов. С какви думи, с какви упреци, с каква критика, че чак отиваща до Българско национално радио, без да дигнат един телефон и да се обадат на Петър Волгин и да му дадат възможност да каже три думи за това, което прави и защо го прави, защо отстоява своя вера и своя поглед. Говорят за някакви измислени европейски ценности, забравили теорията на журналистиката. Още един пример следобеда пък заради реакцията в интернет. Върнах и погледнах предаването на Цветанка Ризова. Ами тя е забравила изобщо как се прави журналистика, как се уважава събеседник в студиото, как му се създава обстановка, за да му се зададат правилните въпроси и да се получат отговорите, как трябва да се уважава мнението на събеседника, как се прави интервю. Ирония, подигравка, някаква теза за един от измислен герой вече в миналото, сякаш Бойко Борисов, прекъсване на професор Румен Гечев в правилните му тези за бюджета и за състоянието на отношенията с Русия и световната политика, за да пусне ни в клин, ни в ръка в председателя на НАТО, който да каже няколко банални думи. Един европейски чиновник, до него пък българския премиер, който какво прави на тази среща на външните министри в НАТО, просто да покаже раболепност. Изобщо, а тези неща пък хич не интересуват масово хората. Макар че в мрежата посланник Огнян Гърков е написал много остър пост, давайки пример с световната класика на политици, на Тачър, на Дегол, на Митеран, на Кол, как се държат и как отстояват национални интереси, сравнявайки ги с днешното ниво на българското представителство. От кой проблем да почнем? На хората реалните или на политиците измислените? Ами ако искаш да започнем с това, което ти цитира преди малко, така с един оправдан патос. Но аз ще ти кажа, че това, което, от което ти си възмутен, всъщност няма защо да се възмущаваш, защото това вече е нормата. Това е нещото, което ще гледаме. Ние няма да гледаме и не гледаме от доста дълго време насам истинска журналистика, истински анализи, истински опити, действително събитията, които стават в България, разбира се, и в международен мащаб, да бъдат обяснени задълбочено, да бъдат потърсени техните корени. Ние гледаме една най-елементарна пропаганда. Една пропаганда, която аз бих нарекал евроатлантическа, т.е. такава, която е официозна, която се движи по опорните точки, спускани не просто тук от властите в София, защото те нямат никакво значение. Опорните точки са спускани от Брюксел, опорните точки са спускани от Вашингтон и правилните медии, правилните коментатори, правилните журналисти се държат точно така, както трябва. Те знаят, че ако искат да запазят поста си, ако искат да запазят така финансовото си доволство, те трябва да се държат точно по този начин. Да се държат без мисъл, да се държат без критично съзнание към ставащото, да се държат единствено така, че да обслужват интересите на своите господари. Това са в огромната
това представлява в огромната си част българската официозна журналистика, българските официозни коментатори. И да, това ще гледаме и това ще слушаме в повечето от така наречените големи медии. И не бива да се учудваме, а просто трябва да знаем, че това е задачата, която им е спусната и те я изпълняват на 100%. Да, ама какво постигат? Повишаване степента на недоверие от аудиторията. Разбира се, такава каквато беше, да кажем, официозната пропаганда преди 89-та година, която също не увеличаваше доверието към тогавашните управляващи, так му обратното. Хората четяха работническо дело, ако изобщо го четяха, или гледаха новините по единствената тогава телевизия, но смея да твърдя, че сигурно 99% от хората не вярваха на това, което им се показва и това, което се пише. Същото е и днес. Да, телевизиите са повече, да, вестниците са повече, сайтовете са огромно количество, но въпреки това отново виждаме опит всичко да бъде вкарано в тази официозно разрешена пропаганда, в този стил да се накарат хората да не мислят, да се превърнат хората в едни полирани същества, където няма мозъчни гънки, където само има слава Украине, слава на Брюксел, на Вашингтон и така нататък. Да, живеем в такъв свят. Ето вчера в парламента на въпрос от народни представители, министъра на отбраната с упрека за това, че е станал министър на войната, си призна, че е работил 6-7 години без нито като една сътрудник, гривна, без нито една гривна. Да, може би в евро или в долари са му плащали. И въпросът кой му е плащал? Дали украинците или някой друг? На какво е учил украинците и как може сега да оглавява Министерство на отбраната на България, като явно той е в конфликт на интереси? А това е... Особено случая с този министър е много забавен, защото, както сигурно повечето от вашите зрители знаят, неговата първа дисертация е защитена в Съветския съюз. Не в Русия, а в Съюза на Съветските социалистически републики. След което, разбира се, той тотално се обръща в новото време и става превъзходен евроатлантик. Тоест, тези хора, които... Това е на мен, което ми действа най-зле, когато се срещам с такива хора, че хората, които бяха най-верните изпълнители на съветската тогавашна пропаганда, днес се превърнаха в също така изключително верни изпълнители на евроатлантическата пропаганда. Тоест, ти разбираш, че тези хора никога не са вярвали в идеята за комунизма или в идеята за това, че Съветския съюз е най-великата държава. Те просто са знаели, че ако изпълняват тази роля, ще постигнат своя финансов просперитет. Сега знаят, че ако изпълняват ролята на евроатлантически пропагандатори, ще стане същото и за това го правят. Даже ако те действително вярваха в тази кауза, ако действително вярваха в каузата, че Европейския съюз, че Съединените щати са най-прекрасните образования на света, аз не бих имал нищо против, защото всеки човек може да вярва в нещо, да не вярва в друго, но тук няма вяра. Тук има единствено желание да станеш колкото се може по-богат, с колкото се може по-малко усилия, а най-малкото усилия са просто като повтаряш пропагандните клишета. А защо им пречиш? Защото аз казвам истината. Тоест, аз казвам защо това, което става. Защото имаш живот в радиото. Ето една доста голяма по обем книга, но тя е събрала живота ти в радиото. Ами целият ми живот и работа в Българското национално радио, да. Коментари, въпросът е с събеседници, с твоя позиция, отстояване на тази позиция. Аз ще спомена, защото тук са очертани в книгата предавания, които си водил, без контрол, вярно с оригинала, деконструкция, политически некоректно, както и твоята жизнена философия в 6 книги, изразена в медиен апокалипсис. Той май продължава този апокалипсис. Не е спирал. Неудобните, лудница, нима не беше лудница или суматоха по Радичков, това, което се случи с изтеклия запис от ръководството на ПП-тата. Това име е жизнената философия. Ала-бала, да излъжем, да измамим, жизнената да питаме, философия, да се подчиним. Там е философията на това, което се нарича стартъп. Тоест, трябва да направиш бързи пари,
за максимално кратък период от време. Да, може да ги правиш чрез бизнес начинание, но както се оказва в България, много повече пари ще изкараш, ако се занимаваш с политика. Тоест, вероятността да станеш богат през политиката, през министерския или дори министър-председателския пост, е много по-голяма, ако се занимаваш чисто с бизнес. И тези хора гледат на политическото точно като средство за обогатяване. Те да гледат на политиката като място, където могат да реализират своите идеи. Да кажем, имаш някакви идеи за това, как трябва да се развива страната, как да се развива икономиката, обществото като цяло. Не, единствената ти идея е как да станеш по-богат, в което, разбира се, няма нищо лошо, но ако се занимаваш на полето на чистия бизнес, окей, прекрасно, но когато влезеш в политиката с желанието да обогатиш себе си и тесния си приятелско-роднински кръг, тогава вече проблема става изключително сложен. И тогава вече се вижда кой е в политиката, за да се опита да направи така, че България да стане едно по-добро място за живеене, и кой е там, за да направи самият себе си много по-успешен, много по-финансово състоятелен и всичко останало свързане с просперитета. Това, което казваш, е истина, и доказателството е внесения бюджет, да кажем, в Народното събрание, където няма нито една национално значима идея. Там няма нито един инфраструктурен проект, няма нито една инвестиция национално значима. Няма нещо, което държавата да подпре така, че да се развие, да създаде допълнителен продукт, да може да се изнесе, да стане конкурентно способен. Не, там се утвърждава това, което го има и в изтеклите записи, английската дума за лост. Като за лост е да намерят по-изгодни условия за кредити, за заеми, тези заеми да бъдат вложени в нещо, а печалбата да я приберат те, без да връщат лихвите. Има и нещо друго. Нали, тази свръхзадача, обявена за абсолютно необходимо нещо, именно 3% дефицит, за да може България да влезе в еврозоната. Аз винаги съм се чудил и продължавам да се чудя с какво живота на обикновените хора ще се подобри, ако да кажем след 6 месеца или една година или две години България стане член на еврозоната. С какво твоя живот ще стане по-добър от това, че няма да получаваш 1000 лева заплата, а ще получаваш 500 евро заплата. Това нема ще те направи по-богат, това нема ще ти позволи да водиш по-добър начин на живот, да се грижиш по-добре за децата си или за възрастните си родители. Ами не, разбира се, тогава защо е целият този зор? Защо е това напрягане? Едва ли не, че това е мечтата на поколения българи да започнат да заплащат в евро? Това звучи наистина абсурдно. Но всъщност то не е абсурдно. Такава задача са им поставили и те за това го правят. Логическото обяснение, търсейки рисковете, е да влезем в еврозоната с променен курс на лева към еврото и да обезценим още веднъж спестяванията на хората. Има около 55 милиарда спестявания на хората, които зависи на какъв курс ще бъдат превратяни. Тъй или иначе, никой от обикновените хора няма да спечели, ако това се случи. Да, ще има хора, които ще спечелят, факт. Ще има хора, които се занимават и то има такива хора, разбира се, които се занимават с финансови спекулации, с всичките тези, на пръв поглед, много сложно звучащи неща. Да, за тях ще бъде изгодно. Това е 1% от българските граждани, които ще забогатеят. Останалите 99% не просто няма да забогатеят, останалите 99% със сигурност ще се почувстваме по-зле от този преход и всеки един така обективно мислещ икономист и финансист ще ви го каже, а тези, които ви казват, че задължително е и сега, още утре, ако можеше завчера даже да сме влезли в еврозоната, просто го правят от чисто така подбуди, които нямат нищо общо с обективните условия. Каза за вярата, никаква вяра у никой от сегашните управляващи. Ето загадката Русия, от случилото се преди няколко дни, направиха глупави доморастните ни политици изказвания. Министър на външните работи каза, че са готови самолетите да евакуират българите от Москва. Обявиха края на Путин и така нататък, да не ги цитирам поименно всичките така водачи на парламентарни групи или с постове в Министерския съвет. Въпросът е, че Русия продължава да ни бъде разбрана. Твой е прочит на това, което се случи? Както предполагам, че доста от твоите зрители знаят, Русия е държава, в която желанието за тотално преобръщане на всичко датира от много векове назад. Дори само ако се върнем към
такива знаменити исторически фигури, като Стенка Разин или Емилиан Пугачов, ти ще, да не говорим вече за Октомврийската революция, ти ще видиш това безкрайно желание нещо да се промени и то да се промени светкавично, веднага, ей сега. А то е заложено просто в руския генотип. Разбира се, при някакво стечение на обстоятелствата това желание става особено силно. Сега, във връзка с войната в Украина, естествено се задават безкрайно много въпроси. Естествено се задават въпроси към ръководството на най-вече на руските военни, към министъра на отбраната, към шефа на генералния щаб, към всички тези генерали, които би трябвало да осигурят победа, нали, от руска гледна точка. И след като те не осигуряват тази победа, логично възниква въпроса защо. Естествено, Евгений Пригожин даде своя отговор. Той каза, защото те са некадърни, защото те са корумпирани и затова те трябва да бъдат махнати. Дали това е била единствената и истинската причина за това, което се случи, на мен ми се струва, че никога няма да разберем. Никога няма да разберем абсолютно всички сили, които са били въвлечени в тези събития от преди една седмица. Но във всеки случай е ясно, че тези българи, които коментираха събитията, са на светлинни години разстояние от това, което става всъщност. Те просто вкараха своите желания в коментара. Нали, техните желания беше Русия да се разпадне възможно най-бързо. Русия едва ли не да изчезне от картата на света. И в събота сутринта на тях им се стори, че аха, този план се изпълнява. И забележи какво друго нещо много интересно видяхме. Същите тези хора, които предишните дни, седмици и месеци, коментирайки Пригожин и Вагнер, обясняваха какви касапи са всичките тези хора, какви изобщо това не са хора, това са някакви изроди, които тормозят невинните украинци, изведнъж видяха в Пригожин своя идол. Аз даже очаквах всеки един момент да започнат да си слагат на профилните снимки слава Пригожину или нещо от този сорт. Само че за тяхно нещастие явно конфликта свърши прекалено бързо и не успяха да задействат този си инстинкт. Ама и още един симптом пък забелязах аз. И Вашингтон Пост и едица европейски вестници, а и официални така изказвания на политици, на сенатори, се стреснаха, оплашиха се, предпочетоха Путин, защото знае два езика, защото може да преговаря, защото може да управлява. А едно такова явление, като Пригожин, който не знаят какво може да се очаква, ако в него попадне куфърчето с бутоните за ядрените оръжия. И сякаш дадоха тон, че е време да почнат някакви мирни преговори с Путин, докато е той. Да, ти прекрасно знаеш, че още Жириновски, Бог да го прости, обичаше да казва, че трябва да целуват портрета на Путин западните лидери, защото този, който ще го замени евентуално някога, няма да има нищо общо нито с Елцин, нито с някой от свитата на Елцин, а напротив ще бъде много по-краен, много по-екстремистски настроен, отколкото е Путин. Така че на мен ми се струва, че да се представяш като либерал и да се представяш като евроатлантик и в същото време да стискаш палци на Пригожин е някаква абсурдна ситуация, в която сам себе си поставяш, както правиха българските коментатори. При това обаче има реален проблем. Отутре армията на Пригожин престава да съществува. Тоест няма да й плаща Русия. Кой ще й плаща? Беларус ли? Там ли се прехвърлят? На западната граница на Полша. Такива, както знаеш, всяка една велика сила има нужда от подобни структури. И това съвсем не е руски патент. Този патент, разбира се, измисля много преди това в Съединените щати. Така че такъв тип структури, дали ще се казва Вагнер, дали ще се казва Славянски батальон или Чайковски, или няма значение как, но винаги ще има такива структури, винаги държавата ще бъде ангажирана с тях, защото така както американската държава е ангажирана с техните уж частни военни компании, така ще бъде и руската, така са и други велики сили. Така че тези структури ще продължат да съществуват. Въпросът е доколко те няма да бъдат ползвани и от други играчи, защото понякога съществото или структурата, която ти си създал и която смяташ, че ще ти бъде вярна до гроб, в един момент може така да се обърне, че никаква вярност да няма. И всеки, който смята, че е създал някакво оръжие, което ще бъде да вечно негово, ми се струва, че е в дълбока грешка. Можем ли да очакваме, че заплатите на Вагнеровите войници ще ги плаща сега Лукашенко? Ами не знам, но явно в тази цялата ситуация, която стана, Лукашенко изведнъж се здоби с такъв един много силен ореол.
нали, батка, който едва ли не беше обект на присмех дълго време, сега изведнъж се оказа главния миротворец, в което, разбира се, има нещо комично, но пък в тази много странна ситуация, в която живеем, може би не е чак толкова изненадващо. И от тази армия на територията на Беларус, отговора 50 000 души, дислоцирани в Латвийските републики. Да, или просто много по-близко до Киев, отколкото къде, така както бяха дислоцирани до този момент. Така че никога не знаеш кога, когато нещо ти се струва много в твоя полза, няма да се обърне в твоя вреда. И както редица западни коментатори, пък и българските им епигони обявяваха колко е слаб станал в момента Путин и как аха-аха на крачка от разпада, ми се струва, че е точно обратното. Всъщност тези събития показаха, че властта в Русия, без значение дали я харесваме или не, е достатъчно силна, защото, както видяхме, там нямаше никаква пробойна нито в цивилния властови елит, нито в военната сфера. Никой на практика не застана зад Пригожин и зад този негов бунт. Така че, противно на коментаторите, които смятат, че разбират от Русия, всъщност нищо не разбират, в момента властта в Москва е много по-силна, отколкото дори изглеждаше преди. Искам да отговоря на това. Всъщност, мисля, че разбират Русия, всъщност нищо не разбират. За загадката Русия, като се порових в литературата, открих едно стихче, съчинено от поета Фьодор Тютчев през 1866 година. Казва, че го знае всеки един руснак. Много всеобхващащо, точно определение същността на Русия. Тютчев е от императорския така царедворски двор. Бил е посланник в Германия. Превел е, освен собствена поезия, на Гьоте, на Хайне. Просто Виктор Юго е превеждал. Та той написал стихчето: Русия сум не ще прозреш, не ще я вместиш в обща мяра. Русия, за да разбереш, единствено е нужна вяра. Умом Расию не понять, аршинам общим не измерить, у ней особена стать, в Расию можно только верить, гласи в оригинал това стихотворение. Благодаря ти. Аз преведох превода, защото Сем, като оставим едно изречение без превод, и глобява. Така че превода го има в ефир. Да, това е. Така, по-далеко или по-близко сме до приключване на войната в Украина? На мен, разбира се, би ми се искало да сме колкото се може по-близко. Защото няма добра война. Мисля, че всички можем да се обединим около това. Всяка една война носи страшно много жертви, страшно много разрушения, страшно много разбити съдби на хората, които са загубили свои близки или по някакъв начин са били засегнати от това, което става. Така че това, което аз винаги съм мислил, че тази война трябва да приключи много по-бързо. Но за да приключи много по-бързо, това, което прави, така, най-общо казано, западния свят в момента, не мисля, че доближава края. Не мисля, че напомпването, на вкарването на колкото се може повече и повече оръжие в този конфликт ще доведе до мирно разрешение. Не мисля, че това, което Западът прави с Украина, защото според мен Западът прави нещо много, ще го кажа така, много гадно с Украина. Западът се опитва да им внуши, че те ще победят. И се опитва да им внуши, че те трябва да се борят с Русия до, както се казва, последния украинец. Което е много, да, гнусно е това. Защото може да си представиш колко хиляди и хиляди и хиляди украинци, както, разбира се, много руски войници загиват на бойното поле, заради тази фикс идея, че Украина може да победи Русия. Какво значи да победи? Да влезе в Москва, да разпърчитоса Русия. Какво значи да победиш една ядрена сила? Това е невъзможно. Защо тогава продължава тази измама? А тя продължава, защото Западът, като общо понятие, има изгода от този конфликт. Тях не ги интересува колко хора ще, колко украинци ще загинат в този конфликт. Тях ги интересува единствено Русия да бъде максимално омаломощена. И в името на тази цел да бъде омаломощена максимална Русия, те са готови да хвърлят в огъня хиляди и стотици хиляди украински войници. Ето това е най-отвратителното в цялата история. Да, ама статистиката, поне толкова, доколкото изтича в медиите, 250-270 от
унищожени танка, около 700 бронирани машини, украински. Това е от помощите, които европейците доставят. Тоест, безсмислено участие, а българският президент остана самотник в позицията, че България трябва да се въздържа. Просто българският политически управляващ елит в момента за пореден път демонстрира своя слугински характер, своя лакейски характер. Ние сме тези, които ни управляват в момента, са готови да направят всичко само и само, за да се харесат на своите господари. Там няма никаква мисъл за България. На тази база беше направена сглобката. Правителството съществува с тази цел. Да, то е конструирано по този начин, за да няма в хората, които вземат министерските постове и въобще всички важни позиции, за да няма хора, които защитават българския национален интерес, а да има хора единствено, които защитават интересите на големите началници, които защитават интересите включително и на могъщите оръжейни лобита, защото да, ти каза колко много оръжие е унищожено в Украйна, но нали знаеш каква златна мина е това за производителите, за оръжейните производители? Защото на мястото на това унищожено оръжие трябва да дойде ново. То трябва да бъде произведено и страшно много хора ще спечелят страшно много пари от цялата тази работа. Така че ето, ние участваме дори в това. Ние участваме в това да могат да богатеят и богатеят още повече хората, които произвеждат оръжие, представителите на така международния военно-промишлен комплекс. А българските управляващи си мислят, че реформата в съдебната система ще повиши усещането за справедливост в обществото. А справедливостта според българина се дължи на, т.е. несправедливостта на разделението, на несъответствието на доходите, на начина на живот, на влагането на средства в измислени цели, а не в благополучие на хората. И не разбира се интереса на някои, които трябва да бъдат спасени. Като споменах съдебната реформа, някой си мисли, че като се промени нещичко в Конституцията. Дали пък няма, се сетих, понеже някой цитира, че в Конституцията ни има записано за Европейския съюз, ама няма за НАТО. Дали няма да вкарат и думичката НАТО в Конституцията? Не знам. Могат всякакви простотии да вкарат. Аз винаги съм казвал, че когато някой политик или някоя политическа сила няма достатъчно идеи за това как живота в България да бъде подобрен. Няма достатъчно идеи за това как да се направи така, че България да стане едно по-добро място за живеене. Единственото, което казват тези хора, е: трябва да променим Конституцията. Само че никой не казва точно какво иска да промени в Конституцията. Не може да не си давал сметка, че нищо в настоящата Конституция не пречи на България да бъде едно чудно място за живеене. Конституцията е такава каквато е. Да, няма идеални документи, сигурно и тя има редица несъвършенства, но не тя е тази, която пречи. Не основната законова рамка пречи. Пречат хората със своите действия, които я изпълват. Пречат тези, които нарушават законите и в същото време не получават никакво наказание. Така че дали това ти ще промениш един или друг член в Конституцията, дали ще промениш функциите на главния прокурор, от това живота в България няма да стане по-добър. Той ще стане по-добър, ако вече съществуващите закони, ако вече съществуващите правови рамки, включително и конституционни, се изпълняват. Въпросът е не да променяш нещо, а да направиш така, че да се изпълнява това, което вече съществува. Ето това не могат да разберат или по-скоро не искат да разберат нашите политици, а предпочитат да използват някакви такива високопарни празни фрази, като променяме Конституцията, Велико народно събрание, абсолютни тинтири-минтири. Имаше период в годините на прехода и преди това, когато говорихме за свободата, и разбира се, част от свободата е свободата на словото, свободата на медиите. Сега вървим в обратна посока. Ограничават се медиите, нанася се критика, има призиви. Петър Москов дори се хвали, че превеждал полския закон за наказателни мерки срещу журналисти и медии, които си позволяват руска пропаганда. Не става дума за пропаганда, става дума за различно мнение по световни процеси. Дори излезе информация, че на европейско ниво се готви някакъв акт. Как го бяха записали? Той е записан като акт за свободата на медиите. Акт за свободата на медиите. Ма то акт и свобода общо взето
са противопоставени думички. Всъщност за никаква свобода не става дума. Става дума за още по-стриктен контрол върху медиите в рамките на целия Европейски съюз. И пак в тази връзка е този прословут замислен и който най-вероятно ще стане факт, общо европейски СЕМ, който ще има именно тази задача, да бъде някакво куче пазач, което ще бди да не би случайно да се промъкне в някоя медия, била тя традиционна телевизия, радио или от тези по-новите платформите в различните социални мрежи, в различните канали в интернет, да се промъкне някое мнение, което не е санкционирано отгоре. И ако случайно се промъкне такова мнение, то да бъде моментално изтрито. Ето с това ще се занимава този прословут общо европейски СЕМ. Това е голямата опасност зверска, за свободата на словото. Зверска цензура. Да, да. И всъщност, знаеш ли, последните след прехода, след 89-та година, след началото на прехода, ние можем да имаме много критики към това, което се случи в страната. Но във всеки случай има едно нещо, което не можем да отречем, и то е, че имаше свобода на словото. Без значение, дори и по времето на Костов, когато управляваше България, когато действително имаше много силен контрол върху медиите, все пак можеше да се промъкне някаква свобода. Все пак тогава имаше вестници, които бяха все още много силни, можеха да си позволят опозиционно поведение, докато сега идеята е да няма никаква свобода. Като се тръгне от Брюксел, от това, което Брюксел ти изпуска, и се стигне тук до местно ниво, както ти каза и Гого Гестапо тоня ден, трябва службите да влизат в медиите, които имат неправилната гледна точка, и какво да правят, да им дърпат шалтера или нещо друго. Ето това е мечтата на офицери по сигурността във всяка медия. На българските така наречени либерали. Тоест, поощряване на доносничеството. Да, доносничеството се е превърнало в така много почитаем занаят в днешно време. Клепане в българския език и речник съществува. За това, което каза по времето на Костов, имам един спомен, обаче имаше и хора, които тогава се противопоставяха. Войната в Югославия и българската позиция по нея, различната гледна точка, която имаше телевизия 7 дни. И тогава НСВТ ни извика с идеята да закрие, да санкционира телевизията. Гого Лозанов беше член тогава и на НСВТ. Той при всеки режим е подходящ. Аз отидох тогава с трима от членовете на Обществения съвет на телевизия 7 дни да се защитаваме и на НСВТ му стана неудобно. Ама тогава членове на Обществения съвет бяха Хачо Бояджиев, доктор Константин Тренчев и Венци Кисьов, актьора, Бог ги го прости, от тях. И стана им неудобно, защото срещу тях се изправиха хора, които разбират от медии и от внушение и от средства за масова информация и от политика повече, отколкото самите тях. И какво казаха накрая? Накрая казаха: ами, тя, вашата телевизия, излъчва филми с насилие. И аз им казах: да, американски филми, защото са евтини. И в късните часове пълним програмата с тях. Та не успяха тогава да въздействат на телевизията и благодарение на това имаме запазени златни записи и архив. Сещам се да кажа на зрителите, че вчера се простихме с Любо Коларов, един от знаковите имена на БНТ. Те бяха няколко така легендарни международни журналисти, когато България имаше достъп до световната политика, до действията в света. Света в действие се казваше редакцията, на която Любо Коларов беше главен редактор. Та ние снощи излъчихме един филм с мой разговор с него за четирите каузи на живота му. Едната кауза – телевизията, другата кауза – Русия, третата кауза – паметниците и четвъртата кауза – обществено-политическата му активност, с това, че започна раздаването на частните медии тогава, когато той беше председател на комитета по пощи и далеко съобщение и така нататък. Зрителите ще могат да видят повторението на този филм – четирите каузи на Любомир Коларов в събота от 14 часа и вечерата от 22 часа. А като съм на тази тема да правя
анонс за един човек, който за 100 години направи толкова, колкото за 3 човешки живота. Анжел Вагенщайн отишъл си във вчерашния ден. Имам 3 предавания с него, пак от архива на телевизия 7 дни. Ще ги видите в следващите седмици, всяка седмица по едно, за идеите на Анжел Вагенщайн, за книгите на Анжел Вагенщайн, за филмите на Анжел Вагенщайн, за наградите и оценката от света и в България на Джеки и най-важното за неговия идеал, социалната справедливост. Много може да се попие, да се научи и да се види от един светъл човек. Мисля си, че такъв ще остане и за културата и за обществото в България. Всъщност, всяка държава действително може да се гордее с хора като Джеки Вагенщайн, защото той беше не просто безкрайно ерудиран човек, безкрайно талантлив писател и сценарист, много самоироничен, но той беше човек с кауза. Той наистина имаше кауза и неговата кауза беше справедливостта. Без значение кой управлява, дали на власт са хора, на които той симпатизира или хора, на които той не симпатизира, той винаги беше много взискателен към тях. Той винаги искаше те да се придържат към обещанията си, винаги искаше те да се придържат към това, което са казвали, че ще направят и беше нетърпим към всичко, което излизаше извън рамките на доброто, извън рамките на това, което трябва да се прави и затова ми се струва, че Анжел Вагенщайн ще остане тъкмо с това. Тъкмо с не просто със своя талант, а и със своята действително морална безкомпромисност. Доброто, казваш. Ето, уважаеми зрители, говорим и за доброто. На доброто са посветени и коментарите, и работата, и действията на Петър Волген, защото този живот в радиото, събран в книгата, показвам я за втори път, става дума за искрици живот, за глътка въздух срещу традиционното, срещу дима, срещу политическата вакцинация, която се опитват да ни правят управляващите. Без да пита посолството или посолствата, изразяваш своя позиция, а прочетох някъде, малка страна сме, няма тайни, че работиш върху нов проект за свободата си, Окръстът. Да, това е една книга, която, върху която в момента работя. И всъщност това е нещото, което винаги ме е вълнувало още от момента, още от ученическите ми години, още когато започнах да се замислям за това, кое е важно в живота. Нали, знаеш, всички тинейджери или поне голяма част от тях си задават въпросите за смисъла на живота, за това какво трябва да се прави. И още тогава стигнах до извода, че едно от, може би, най-важните неща в човешкия живот е защитата на свободата. На това да имаш възможността да кажеш това, което мислиш. Да направиш това, което мислиш, без да се притесняваш, че това може да ти донесе някакви неприятности, че това може да ти донесе някакви удари. И винаги съм искал обществото, в което живеем, да бъде такова, което да позволява сблъсъка, но сблъсъка на мнения, сблъсъка на идеи, да не е общество, в което само едно единствено мнение бива сложено като централно и позволено, а действително да има тази борба, колкото и ожесточена да е, но все пак да е вербална борба на гледни точки. Това е свободата. Да можеш да изкажеш това, което казваш. През Сервантес, през Дон Кихот, през Волтер. През тази различни неща минава в интерес на истината. Минавам през много теми, разработени от литературата, разработени от киното, разработени от филмите. Защото преди малко цитира Волтер. Да, да. За свободното точно, мнение. Между другото, знаеш ли тази, не знам дали си спомняш, сигурно си спомняш, но веднага след 89-та година, тази мисъл на Волтер, може да не съм съгласен с теб, но съм готов да дам живота си, за да имаш правото да изкажеш това мнение, беше много често цитиран. Всички цитираха Волтер тогава, 90-та, 91-та, непрекъснато се цитираше. Днес никой не я цитира. Защо? Защото днес никой не казва, особено от тези, които са на власт, никой не казва, не съм съгласен с теб, но смятам, че имаш право да си кажеш мнението. Напротив, днес казват, не съм съгласен с теб и след като аз не съм съгласен с теб, ти нямаш право да говориш. Тоест точно обратното на това, което казва Волтер, нали? И именно тази книга, върху която сега
работя, тя е свързана с свободата, иска да реабилитира този принцип. Да реабилитира принципа, че хората имат право да казват това, което мислят, без значение какво ще си каже един или друг или трети. Тоест трябва да можем свободно да изразяваме себе си. В един от моите сборници с публицистика, озаглавил съм го Самарът на Санчо. Всъщност перефразирам едно на Иван Хаджийски на писание, в което той пише, че Самарът на Санчо е за да се качим на него и оттам да погледнем света, а българският народ продължава да го слага на гърба си и да го носи. Като метафора, като това, което е противоположното на свободата, на ограничението, на потисничеството. Аз ти желая успех в темата свободата, защото свободата може да я открием в великите личности, в ежедневието, в литературата. Кога ще имат читателите възможност да видят изследването ти? Не искам да слагам срокове, защото това действително е нещо много сериозно. Това действително е нещо, което ти прекрасно знаеш, изисква много сериозен размисъл, много задълбочени търсения, страшно много препратки към една или друга сфера от човешката история и от човешкото познание. Но наистина се надявам да стане нещо, което след като е готово, живот и здраве, да потикне хората да искат да са свободни. Тоест да не се задоволяват с това да бъдат, да се разположат в една удобничка ниша, такава една прокрустова ниша на кастрираното мислене, а действително да искат да разширяват своето съзнание и да искат да бъдат колкото се може по-свободни да разсъждават. А замислял ли се най-кратко какво определение може да дадеш за свободата? Според мен не може да бъде кратко, защото тъй или иначе то е свързано с извечния човешки стремеж да знаеш повече, да правиш повече, защото ако нямаш свободата, ти нито можеш да научиш нещо повече, нито можеш да направиш нещо повече, ти си осъден да живееш в тази клетка на догмите. Така че ако иска едно общество да се развива, то задължително трябва да бъде свободно. И последен въпрос в утрешното ти предаване по БНР. Кои са темите, с които ще работиш? Всичко това, за което говорихме днес. Между другото, поканил съм една жена, която безкрайно много съм уважавал и уважавам, разбира се, това е Нешка Робева. Не само заради нейните успехи като състезател и особено като треньор, но и заради нейната гражданска позиция. Тя винаги е доказвала през целия си живот, че не се страхува да казва това, което мисли. Тоест винаги е показвала, че може да върви срещу течението и смятам, че такива хора е ценно да ги слушаме повече и да ги гледаме повече. Имам с нея запис от времето на Иван Костов. Подсеща сме да я поканя и да ги съпоставя двата, защото нейната позиция винаги е била в полза на хората. Точно така. И тя трезва и свободна. Винаги е била свободна. Тоест не се е притеснявала, че може да и се струпат някакви неприятности от това, че се изразява свободно мнението. Смела жена. Благодаря. Благодаря за днешното гостуване. И аз благодаря. Уважаеми зрители, Петър Волгин ви каза с свои думи няколко пъти: чувствайте се свободни, бъдете свободни. Това ще прогресира, това ще направи обществото ни свободно и ще има полза за всички ни. До след малко.